Благодаря и на медиите. И процедура, господин президент. Пресконференция. Господин президент, настоявам медиите да останат до края на консултативния съвет и да предават цялото заседание на консултативния съвет, тъй като виждам, че не сте поканили представители на протестиращите. Повода за този извънреден консултативен съвет всъщност са протестите на улицата. Вие не сте поканили нито един човек, който да представлява протестиращите. Това е огромен пропуск за мен и по тази причина настоявам този път да нарушите протокола и да оставите медиите до края на консултативния съвет, за да може хората да гледат какво тук ние коментираме, обсъждаме и всичко това да бъде предавано на живо и да се гледа от всички. Иначе няма никакъв смисъл от закрит консултативен съвет, на който същите политически сили, срещу които народа сега възстава и които са управлявали и сега управляват, ще се сговорят нещо, за да потушат всъщност недоволството на народа. Това съмнение ще остане, ако вие не допуснете медиите да останат тук. Уважаеми господин Сидеров, аз призовавам за отговорно поведение на политиците. Направя го няколко пъти. Обръщам се още веднъж. Извинявайте, какво безотговорно има да оставим медиите да заснемат целия съвет? Настоявам какво безотговорно вижда и в това прозрачността? означава да се използват законите и Конституцията на държавата, в които много ясно е описано как заседава Консултативния съвет по национална сигурност. Аз гарантирам Можете да направите изключение, обстоятелствата са форс-мажорни. Моля да ме предлагам да се гласува политическите да се гласува на Консултативен съвет и да вземем решение да оставим медиите. Закони. Аз предлагам... Господин Плевнелиев, скоро хората могат да ви пометат от тази сграда. Обстоятелствата са форс-мажорни. Има извънредна ситуация. Оставете медиите да предават, за да гледат хората. Господин Сидеров, Консултативният съвет на национална сигурност по закон заседава на закрити врати. Когато свършим работа, със сигурност ще се отнесем отговорно, ще бъдем максимално коректни към гражданите, ще адресираме всички проблеми и ще слезем долу, за да заявим публично какво сме свършили. Аз гарантирам пред всички български граждани спазването на законите и Конституцията. Това точно, което правите, е безотговорно. Безотговорно. Благодаря. Вие искате да направите заговор зад гърба на хората и да се сговорите как да ги излъжите и измамете. Аз в такъв заговор няма да участвам. Изпратих 22... Вие направихте до сега повече от нашата пресконференция. Аз съм равностоен член на този съвет и имам право да се изкажа. Изпратих ги 22 точки, настоявам да предложите на Председателското събрание да ги подпише и заставате се докажете като конструктивен член на Консултативния съвет по национална се доказвам като свидетел за поводи. Вие се държите като държави Вижте, да направите се не знам всички.